Днес сме на пазар в Румъния, село Избичени. Но първо тук в селото искам да ви покажем, това е поречието на река Олд. Да видите какво значи водна батерия. Батерия, която са направили румънците. Реката се е вкарали в едно като езерце и там има водна централа. Ето това се казва батерия. Не като нашите батерии в момента, където похарчихме милиарди от по ПВУ през деня, когато е ефтин тока, не работят вецовете, реката се влива в това езеро и вечер пускат вецовете да работят. Не е само това. Ето вижте тази вода. Земеделците поливат от тази вода. Ето ги каналите. Вижте оранжерите. Колко много оранжери има тук. Главната забележителност в това село е зеленчуковия пазар. Ето ги оранжерите. Там това е пазара. Лей струва тези краставици. Така, ето това е 40 цента. Няма 40 цента. Имат условия. Хората работят. Това е самата истина. Ето това са хората, които произвеждат зеленчуците в Румъния. Ето това са хората с хранителния суверенитет. Ето така се прави бизнес. Така се прави хранителна индустрия. Тук няма паднали къщи. Навсякъде има хубави ремонтирани къщи. Къде са тези хубави къщи в Румъния? От труда, от оранжерите. Ето вижте какви къщи. Отзад е оранжери. Ето вижте, погледнете. Пред къщата има оранжерия. Не пречи на никой, не пречи на съседа. Затова, защото и съседа има оранжерия. Навсякъде е оранжерия. Така трябва да го направим в България. И най-важното, ето го кладенец. Водата. Няма разрешителни, няма забрани, кой каквото може да произвежда. Ето, във всяко едно село има млекомат. Фермерите си имат млекоматчета, плащаш 5 лей, това е 95 евроцента и получаваш 1 литър мляко. Това мечтаем за България. Тук имате и хранителния суверенитет. Вижда се, че тук основната забележителност в това село е зеленчуковия пазар. При нас основната забележителност са казината и заложните къщи.